С молба към вярващите и хората с щедри сърца се обръщат от църковното настоятелство в село Вехтово. Спешно трябва да се съберат 12 000 лева, за да бъде завършен покривът на новостроящия се храм Свети Великомъченик Димитър. Излят е грубия строеж. Бетона, обаче трябва да направим цигли отгоре, да се положи хартия, да се сложат циглите и страничната зидария. Точно това не притеснява, понеже е излят бетонов покрив. И зимата при студовите, този бетон има опасност някъде, нали, да се напука, даже и в момента има течови. И искаме да съберем пари, за да го направим този покрив, да не остава така цяла зима. Във Вехтово има действаща църква, която обаче е стара и пропада. Затова миряните все по-рядко прекрачват прага на Божия дом. Ние имаме нужда от молитва, от събираме се по празници, обаче няма къде. И хората вече взеха дори да ни идват. Общата сума за завършване на новия храм е около 138 000 лева. Близо половината пари вече са вложени в строителството. Една година след първата копка, надеждата отново е да се помогне с дарения. За това се молим. Идват хубавия празник християнска Рождество Христово, да се сменят над нас, който по колко може и малка сума, каквато и да е, но имаме ние нужда да се сменят над нас. Ръка, която дава, никога не оскудява, а е пълна и Бог връща стократно стореното добро, напомниха жените от църковното настоятелство. Всеки, който желае, може да дари средства за храма на посочената дарителска сметка.